Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили. Даниел Райчев повдига една любопитна тема, която е свързана с това дали болидите през 2025 година, т.е. до година, могат да достигнат нивото на тези от 2018. Станахме свидетели на много голямо подобрение в бързината на автомобилите в сравнение с тези от преди две години. Много интересна е темата изобщо за това какво развитие може да има автомобилите за 2020, да имат автомобилите за 2025 година, доколко може да се подобри скоростта сега в сравнение с 2018 година, по-скоро в темпа на развитие, може би се търси в този въпрос. Според мен автомобилите за 2025 година със сигурност ще бъдат още една крачка напред спрямо тези, които има през 2024 година, макар че в тях реално няма да бъдат вложени същите инвестиции, както в предходните две години, да речем, в тези, които има в момента, в тези, които имаше през миналата година или както в предходния етап от развитието на формулата 2014, нали, до 2020 година. Просто защото голяма част от ресурсите вече ще бъдат насочени към 2026 година. Затова не знам колко голяма ще е крачката между това, което имаме в момента и това, което ще се появи до година. Но като виждам темпа, с който се променят настоящите автомобили, тези, които има през 24-та година, как се подобрява темпото им, как се изчистват проблемите, които има един или друг водещ отбор, примерно скоростта, бавните завои, баланса и така нататък, си мисля, че за до година те със сигурност ще са още по-бързи, още по-голяма крачка напред, още по-добре ще работят с гумите, дори и инвестициите в тях да са по-малки в сравнение с тези, които са направени в предходните две години. Сега вече колко голям ще е напредъка. Трудно да се прогнозира. Спомням си едно интервю с Пади Уол преди години в Бахрейн, когато го попитах колко по-бърз става един автомобил в рамките на един сезон. Той каза порядъка примерно на 2 секунди. Или 2 секунди са изключително голяма скорост, подобрение в скоростта. Или ако Бахрейн направим една обиколка в началото и с края на сезона на същата писта, приблизително същите условия, виждате какъв голям скок. Сега дали ще са 2 секунди още по-бързи, дали ще са секунда, секунда и половина. Трудно ми е наистина да прогнозирам при положение, че наистина от 1 януари, когато 2025 година бъде позволено вече по-активното развитие на всичко за 26-та година, изграждане на шаситата за 26-та година, може би няма да има чак такъв напредък, но пак вероятно ще е достатъчен, за да бъдат още по-високи скоростите, да стане още по-интересно и силите да бъдат категорично отново изравнени, ако освен някой, нали, не успее нещо да измисли, което да изкочи пак пред останалите, но вече при тази стабилност на правилата това трудно може да се прогнозира. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.